В България напоследък на сватбите всички говорят за едно – как ще влязат младоженците в залата. И повярвайте ми, вече не става въпрос за обикновено влизане. Сценични ефекти, силни емоции и истинско шоу. Това търсят всички. И точно за това искам да ви разкажа за Double Show България. Екип, който превръща всяко влизане в незабравимо преживяване. Това, което ги отличава, не е само музиката. Те се преобличат 3 пъти с различни костюми по време на събитието. Така всяка поява е нова изненада. Тъпаните им светят след светлини, което придава на шоуто изцяло нова визия. И един от най-силните им моменти е, когато излизат с специални перкусии и рототоми. Енергията тогава буквално избухва. Когато младоженците влизат с тях, залата се превръща в сцена. Гостите започват да снимат, всички говорят само за това. Защото с тях една сватба вече не е просто тържество. Тя се превръща в събитие. А зад цялата тази организация стои един човек. Ангел Златния, ръководителят на Double Show България. Той лично стои зад всеки детайл, всяка поява, всяко шоу. Ако планирате сватба и искате тя да е различна, да бъде запомнена и да се говори за нея дълго след това, това е екипът, който трябва да присъства.